Специјален поздрав за Божидар од Зимница, знај мощното БМВ 6 800 коња. Мресни са ми парите, чисти са ми ръцете, за Божидар и за најмощното БМВ 6 тој не се страхува. Ще ви скъса на старта, кани ви всички мањаци да дојдат на старта с 6 800 коња. Божидар шампиона, като него няма втори в Зимница, најакија боксер. Ей, момче, запази ми този сладък миг. Ще щипна тук и там, насакъде ще пипам и няма да питам защо. Yes, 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 Española, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, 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 come on, come on, come on. Let's go, let's go. Тики-ти-так, yes, тики-ти-так, yes. Обичаме си колите, но повече жените. Парите са в нас, жените са до нас, а колите са нашата страст. За господарите на ефира ще ви черпим бира, а шампанско да пръска. Кръвта ни е ромска, кръвта ни е ромска. Специално за Божидар, за најмощното БМВ 6 800 коња.